Колко пъти си бил в тази ситуация? Получаваш си заплатата, отваряш приложението на банката, виждаш сумата и си казваш: добре, не е чак толкова зле. И още в същият момент в главата ти започват да излизат сметките. Наемът или кредитът, токът, водата, телефонът, интернетът. Още преди да си похарчил каквото и да е, парите вече са разделени. Минават няколко дни, плащаш най-важното и изведнъж усещаш онова напрежение. Не правиш планове, не мислиш за почивка, просто броиш дните до следващата заплата. И най-гадното е, че не си мързелив. Работиш, ставаш рано, даваш си времето, а парите пак не стигат. Казвам се Митко и прекарвам прекалено много време в мислене за пари, заплати, разходи и защо толкова много хора в България се чувстват постоянно финансово притиснати. Ако си човек, който работи, изкарва пари, но в края на месеца все се чуди защо никога не стигат, абонирай се за канала и удари един лайк, ако това ти помага. Защото днес ще говорим честно, с реални числа, без приказки. Ето първата голяма лъжа, която всички сме чували. Ако взимаш добра заплата, ще си добре. Само че никой не казва какво означава добра заплата. 2000 лева ли са добри? 3000? 5000? Ето какво повечето хора не осъзнават. Заплатата сама по себе си не означава нищо, ако не я сложиш в контекст с разходите си и с начина си на живот. По официални данни, средната нетна заплата в България е около 1700 до 1800 лева. Това е средна стойност, което означава, че огромна част от хората взимат по-малко. И сега да видим реалността. Говорим за нормален живот, не за лукс. Един човек в голям град. Наем или кредит между 700 и 900 лева. Сметки за ток, вода, интернет и телефон около 200 до 250 лева. Храна без ресторанти и без глезотии поне 500 до 600 лева. Транспорт или кола около 200 до 300 лева. Дребни разходи, лекарства, дрехи още около 200 лева. Като ги събереш, стигаш между 1800 и 2200 лева. И това е без спестявания, без почивки, без ремонти и без извънредни ситуации. И тук идва шок. Ако взимаш около 1800 лева, ти не живееш. Ти оцеляваш. Ето какво повечето хора не осъзнават. Нормален живот не означава просто да плащаш сметки. Нормален живот означава да не те е страх, когато нещо се счупи. Да можеш да заделиш пари. Да имаш усещане за контрол над бъдещето си. Тук става наистина интересно, защото идва психологията. Когато парите едва стигат, мозъкът ти влиза в режим на оцеляване. Мислиш краткосрочно. Взимаш по-лоши решения. Не защото си глупав, а защото си под постоянен стрес. Това е доказано в много изследвания. Финансовият натиск буквално намалява способността ни да мислим рационално. Сега може би си мислиш: добре, Митко, кажи ми направо, колко пари трябват? Ето го отговорът, който никой не иска да каже на глас. За един човек в голям град, за да живее спокойно, без постоянно напрежение, трябват поне 2500 до 3000 лева нето. За двама души минимумът е около 3500 до 4000 лева общо. За семейство с дете, реалният нормален живот започва от 4500 до 5000 лева. И това пак не е лукс. Това е спокойствие. И много важно уточнение. Това не означава, че ако изкарваш по-малко, си провален. Означава, че системата е скъпа, а не че ти си проблемът. Най-голямата грешка, която хората правят, е да си казват: като почна да изкарвам повече, тогава ще си оправя финансите. Но ето какво повечето хора не осъзнават. Разходите винаги растат с доходите. По-висок наем, по-хубава кола, повече поръчки. И пак няма спокойствие. Заплатата ти е като кофа, а разходите са дупките в нея.
Ако кофата тече, няма значение колко вода наливаш. Затова първата стъпка е да знаеш точните си числа. Да си запишеш всички разходи, без лъжи и без оправдания. Втората стъпка е да плащаш първо на себе си. Дори 10%, веднага след като получиш заплата. Третата стъпка е да спреш да чакаш идеалния доход, защото такъв момент няма да дойде магически. Истината е проста, но неприятна. В България нормалният живот струва повече, отколкото ни учат да очакваме. Добрата новина е, че имаш контрол. Не над заплатата утре, а над решенията днес. Ако това ти отвори очите, абонирай се за канала. Тук говорим за пари честно, без захар и без глупости. Ще се видим в следващото видео.